Здравейте хора, аз съм SuperGamerBG и днес ще правя ревю на ето този сервер. И сега първият warp е warp end, т.е. за PvP само. Както винаги бъгавата такова. Тук си правите PvP и такива работи. Другият warp е warp event, там има разни евентове, справят. Тук са друг партията най-вече. Другият е фуд. Warp фуд. Само да как лагна. Ето го фуда. Лата. Лагна. Така. Ето и тук си бити хора. Преди беше малко по-малък. Си бити те да е парсета. Другият е Warp Jail. Как бе? Да, тук е към това джайл. С едно като призън, само че коте. Те джайл на ти. И другият warp. Ева са warp правила. Там има различни правила. Така виж и... Добре. Правилата. Че ги като влените в сервера. Другият warp е warp PvP. В този warp там скачате и си правите PvP. Това какво е? О, легове. Че взима лекчета. Repair. Яко бе. Хио. Така god game. Окей, значи сега на warp. Другият warp. Лапсел. Не е готов. Тук си прайти къщи. Не е готов. Warp shop. Нали тук разни работи. И другият е Survival. Survival, но там е на PvP зона. И това ще от мене. Дано клипа да ви е харесал. Дайте лайк, абонирайте се. И други думи. IP на сервера в описанието. И чао от мен.